А много силно караш, бе. О! Спирачка ли удари, бе? Я пускай пак. Али върти кормилото. Их, то с Кристианко, бе. Много бързо караш, батате. Иха! Къв то с големия мотор, бе. Абе ще ма бъсиш, бе. Ехе! Ох! Абе, ще ма бъсиш, бе! Я виж тука, Криси! Махай на тати!